Зоек, да. Ние хубаво си водим тук с тебе, ама навън е понатрупало. Давай лопати за сняг, че трябва да направим паркинг за колата на шефа. Няма се излагаме с лопати. Защото се подстрижи и други двамата. Няма да се излагаме с лопати. Ще ползваме иновативни методи. Снегът затъха снегопочистването в цялата страна, но не и в Ямбол. Новият център на Ямбол се почувства по нова технология. Работници, въоръжени със специална апаратура, посипват калия флуорид за размразяване на снежната покривка. И напреднала работа, Зоек! Но да чуем защо се е стигнало до използването на тази специална апаратура. Да чуем! Дали се направи нови плочки се сложиха? Ако се сложи луга или сол, те ще се разпадат. А какво прави? Само гледайте преди плочките да не се разпадне апаратурата. Особено тази, която превозва чувалчетата с калия хлорид. Но остава въпроса, защо по този съвременен начин община Ямбол обработи само подходи, даващи възможност за предвижване в индианска нишка? Ами, с индианска техника, в индианска нишка. В сравнение с тази специална апаратура, снегоринчето, използвано за почистването на центъра, изглежда като космическа технология. Някои жители обаче не възприеха тази нова технология и я нарекоха... Като ти е жива простотия. Покажете му на кмета с каква допотопна техника чисти центъра на град Ямбол. Това са живи простотии. Тези живи простотии задръстиха индианската нишка и се наложи специалната апаратура да даде малко назад. Като ти е жива простотия. И от живата простотия отиваме при живия снегорин Пайданчо. Данчо. Чисте, където големите машини не могат да влезат, да почистят. Тя е много голова. Това е буркан, който показва на останалите участници движението. Че има снегорин на пътя. Че има снегорин на пътя и да се съобразяват. Байданчо, според мен този буркан показва нещо друго, ама как? Извинявайте, вие какво правите в момента? Помагате на агенция Пътна инфраструктура? Да, към тях съм прикрепен, без трудов договор. Без? Байданчо, ако и други пенсионери решат да последват примера ви, нека да им кажа какво ги очаква. Моля ви, обърнете се, само така леко се обърнете, 15 кг акумулатор. От този акумулатор няма начин да не ти паднат батериите. Димат акумулатор, буркан, сестрозазително е лече. Здраво гребло. Здраво гребло. Желание за работа. Много мерак. Много мерак и... И малко акъл. Ага, освен светлинен, Пайданчо има и звуков сигнал. Я виж как маневрира назад. Същински снегорин. Само да не додат и ни други буркани да го приберат. Пален напред, Пайданчо, моля ви, дайте газ на снегорина. Хайде! Другия вариант е да зачислят Байданчо към онези три снегорина, които не завъртяха главите, докато мине интервюто на видненския кмет. Като ти е жива простотия.